се отбелязва Световния ден на танца. По решение на ЮНЕСКО, денят започва да се чества от 1982 година. На този ден целият танцуващ свят отбелязва своя професионален празник. Опери, балети, танцови трупи, ансамбли за съвременни балетни и народни танци. Музиката и танците са здраве както за тялото, така и за душата. А в условия на извънредна епидемична обстановка, когато непрекъснато се говори за коронавирусна инфекция и COVID статистика, още повече е нужно позитивизъм у хората и развлекателни дейности. Танците са много подходящи в тази ситуация. Срещаме ви с хореографа Николай Нанков, който споделя, че виждайки усмивките сред танцуващите, му дава най-голямото удовлетворение. Хората, които посещават такъв тип занятия, един час репетиция, мисля, че са изключително доволни, защото първо разширяват социалния си контакт. От към психическа нагласа и по-скоро психическо здраве, така да го кажем, мисля, че няма нищо по-зареждащо. Не е толкова важно какъв вид школа ще изберете – народни танци, зумба, канго джъмпс, джаз балет или хип-хоп танци. Важно е след тренировката да бъдете заредени с положителни емоции и хубаво настроение. Движението, танца, музиката е едно много и изключително приятно преживяване, когато е съпроводено с много хора покрай теб и споделяте еднакви, тоест едни и същи щастливи мигове, усмивки и така нататък, емоциите са незабравими. Не са малко хората, които след напрегнатия работен ден отиват на школа по танци. Репетиции от порядъка на два пъти седмично действат тонизиращо за организма. Самото настроение след време, след репетицията говори само по себе си, самото изражение на всеки един посетител тук. Обикновено се приема, че идват за разтоварване. Но погледнато реално, те физически се натоварват, а психически се разтоварват. Това, което получават като емоция, ги зарежда. Николай сподели, че винаги има вълнение сред танцуващите при изучаването на нови стъпки или нови танци. В това време бих пожелал да се пазят, да бъдат здрави. За тези, които танцуват, за да могат да се върнат в залите, а тези, които не са танцували още и все още ги е страх да прекрачат прагчето на танцовата зала, с най-голямо удоволствие ги очакваме, за да усетят тръпката, която ние изпитваме тук. Музиката и танците не само дават положителни нагласи, те спомагат за добрия вид на тялото, успяват да се справят с депресивни състояния и подобряват работата на мозъка.